Добро утро с посвета у нас в 7 сутринта. Възстановява се присъственото обучение за всички ученици от 5 до 11 клас. Това ще стане при прилагане на всички въведени вече противоепидемични мерки в училищата, освен дезинфекцията и носенето на лични предпазни средства, контактите между отделните паралелки и класове трябва да се ограничават. Остава възможността при желание на родители децата им да продължат обучението си в електронна среда и след 31 май. Това става с заявление до директора на училището. По преценка на директора към дистанционното обучение може да премине отделна паралелка, а при повишена заболеваемост той може да предложи на регионалното управление на образованието и ресорния министър цялото училище да премине към обучение в електронна среда. Това обаче трябва да е съгласувано с родителите, обществения и педагогическия съвет на даденото училище. Разрешението се издава от министъра на образованието. По данни на МОН всички ученици ще завършат в срок. Годината ще се удължи само за 300 училища, които в края на 2020 година са прекъснали обучението. И към данните на един информационен портал за ситуацията с коронавируса в страната през изминалото денонощие. 53 души са новозаразените. Това показват направените 4377 теста. Това означава, че около 1,2% са с положителни проби. За последното денонощие няма регистрирани нови случаи в 9 области в страната. Това са Бургас, Велико Търново, Видин, Габрово, Добрич, Кърджали, Ловеч, Монтана и София област. В болница се лекуват 3176 души, от тях 359 са в интензивни отделения. Починали са 5 души през изминалите 24 часа, оздравелите са 178. През последното денонощие поставените дози ваксини са над 5000. С това общият им брой е вече над 1 353 000. Днес се очаква следващата доставка от над 409 000 ваксини срещу COVID-19 от производителя Pfizer BioNTech. Шпионски скандал заплашва да обтегне отношенията между Вашингтон и Берлин. Американската агенция за национална сигурност е шпионирала висши държавни лица в Европа. Сред тях германският канцлер Ангела Меркел. По данни на агенцията, това е ставало с помощта на датските служби за разузнаване. Според разследването в периода 2012-2014 година, американската агенция използвала датски интернет кабели, за да следи хора във Франция, Германия, Швеция и Норвегия. Освен на Меркел са записвани разговори и на германския външен министър Штайнмайер, както и на опозиционния лидер Пер Штайбрук. Разкритията са направени в резултат на вътрешно разследване на датското военно разузнаване. От Американската агенция за национална сигурност отказаха коментар по темата. Твърдение, че САЩ ще послушвали Ангела Меркел, се появиха още през 2015 година, но по-късно бяха опровергани. Още актуална и проверена информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте след секунди прогнозата за времето с Ева Кикерезова.